Чака да снимам какво правите. Еми тя Женя, я питах, тя каза да. Е, Женя каза, че може. Остави го, остави го, нека снимай. Ти нали знаеш, че тези записи после ще ги гледам и много. Какъв то сос сега? Какао? Това е кафе, някакъв алкохол или ром или ликьор и захар. Кафе, варено кафе, се едно 10 кафета наведнъж. Искаш такова? Да. Ами, трябва да питаме мама дали може да ядеш. Айди питай мама, мога ли да ям бишкоти? Иди, занеси е това пликче и питай мама, мога ли да ям такова? Иди го занеси и питай мама, може ли да ям такова? Внимавай да не паднеш. Бишкоти. Бишкоти. И аз ще дам, ако каже, че може, защото то не е много за малки децата. Нищо няма. Нищо няма. Ба само го покажи на мама. И само го покажи на мама и кажи, мамо, може ли тая леличка от татъка да ми даде от тия бишкоти? И аз ще дам после такова, то е същото било вътре, разбираш ли? Да. Разбрали ли? А крема се прави от яйца, захар и маскарпон. Яйцата се разделят на жълто и на бяло. Всяко се разбива отделно с захар. Към жълтото се добавя маскарпоне, което е крем. Не може с друго да се направи, трябва с маскарпоне. И нищо не се пече, съответно. Яйцата трябва да са много пресни. От доказани на сигурен източник. Може ли така? Да. Добре, сега ще дам. Ето виж, същото отварям, ако не ми вярваш. И ти давам. Само да не стъпиш отгоре. Ето, заповядам. Айде пак. Добре, малко така, като ние трябва да ги питам на отец. Еми, трябва.